Как го правя, не знам, не си мисли, че за пара това е тотална лъжа. Не лъжа, аз съм тук за вайба, няма какво да става. Всички мислят, че за пара, аз просто си откровявам същността. Не лъжа, аз съм тук за вайба, няма какво да става. Всички мислят, че за пара, аз просто си откровявам същността. Правя го, защото ме кефи, не взимам анфети. Пиша само куплети и не слагам макети като вас. Как го правя, не знам, не си мисли, че за пара това е тотална лъжа. Правя го за удоволствие. Ако беше за пара, щеше да е бедствие. Каквото казвам е въздействие. Не гледам парата, гледам да предам яснотата. Тук съм за да ви покажа пътя към светлината.